Здравейте всички българи по дух, намираме се на едно много специално място, точно на Петков ден, 14 октомври 2017 година. Едно място забравено от нашето правителство в вечния град, да, това е Рим, и това е паметникът на забравения Петко Войвода от хората, които би трябвало всяка година тук да идват на Петков ден и да честват българския дух и култура. Но, знаете, че Виделей не забравя нашите герои. Запомнете тази дата и този ден до година, 2018 година. Ще направим поклонение на всички герои. Ще започнем с капитан Петко Войвода. Единственият удостоен с тази чест да бъде до Гарибалди и четата му във вечния град. Виждате къде се намираме. Да, именно това е вечният град, приятели. Рим. Виждате. Уникално. Именно тук нашия войвода е намерил почет. И то не от когото иде, от нашите братовчеди, които идват, знаете, още от Ацтек тук. А нашето правителство, както винаги, е забравило това, но ние от Виделей не го забравяме. Затова ви приветстваме и ви каним до година, 2018 година, да бъдем тук на Гарибалди. Площада на героите. Един от героите е капитан Петко Войвода. Заповядайте във вечния град с Виделей.